Аз я вървам, аз карам преди го минавам. Сега си. Аз не искам да правя после. Долу ли са така скорост, не трябва бъде? За така скорост. Трябва хак на трета и то... Не бе, човек, за кой ти бе? Взеш на втория, бе, така, да получи, так трета и да горе. Да, трета и свърши.